Намирам се пред банята в Белчин. Белчин баня. И нямам търпение да видя какво ме очаква вътре. Белчин баня, истинската баня. И сега ще направя едно кратко представяне, да знаете, нашата пещерна дружинка, къде може да позиционира следващия път. Има си всичко, кушетки, даже доста по-квалитетно от Панчарева. Тук цял пещерен куп може да си легне да си почива. Гардеробчета. Има си заключване с пиронче, така че да ви е сигурно за багажчето. Самата баня няма да влизам, защото има ползватели, но така тук до тази част ще мога да ви разхода. Но и нататък е туалетната, няма да продължавам, за да не ми се напука дисплея. Тази сграда функционира. Вътре има посетители, които се къпят.